Благодарим на Пасио и на артиста за вдъхновения почет. Сега е ред на другия член на управителния съвет, Любомир Пеевски, небезизвестния. Не знам дали знаете, че скоро получи голямата награда на Златния Орфей за текст към песен. Сега тук не знам каква награда ще получи. Думите тук просто са излишни. Душите светли спомени вървят, приятелство от дните по-предишни, събрали се тук да поддържат и всичко сякаш част от екрана на паметта и мисли се въртят. Благодарим за всичко, господин Мотана, на добър час, на добър път. Сега превод. Kata-kata ini sebetulnya percuma, tak perlu. Dalam jiwa bercahaya kenangan berguguran, persahabatan yang terpukul dulu, berangkai kembali dan terasa sedih. Seakan-akan semuanya terkumpul, bak mosaik dalam satu layar, kenangan dan pikiran-pikiran tercari. Terima kasih padamu atas semuanya, Papa. Kita berpisah untuk bertemu kembali dan selamat jalan. Sofian, 17 Juni 1990. Сега е ред на една млада поетеса, която на едно от нашите събирания беше представена от Панчо Панчев. Нарича се Силвия Проданова, неизвестният наш Христо Проданов, загинал герой. Дъщерята, която пише стихове и която, въпреки че по поръчка каза, че не умее, но както ще чуете, умее и е написала не едно, а две стихчета. Петър Барон допълни, че Аида е написана по поръчка. Когато си представя Индонезия, душата ми изпълва се с поезия. От багри, ритми, океански мири, погалват ме очи с цвят на ирис. Какво си ти за мен, Индонезия? Загадъчна, пленителна поезия. Огърлица от острови прегърнати, кристален бисер, митичка загърна. Когато ехото на времето заглъхне с акордите на българска земя и океански аромат ви лъхне и тръпките от родната трева, спомнете си за българската роза, примесена с уханната липа и без дипломатическата поза по бузата търкулва се сълза. Защото тук частица бляно става и някои приятели добри и рос, душата в Носантара и славева песен в зори. Да, другото е приготвило и нещо малко, но предполагам, доста ценно виждам, че е Делвайс, а и ръкопис с стихотворенията. She would like to present you not only the handwriting, the poetry in handwriting, but this eternal flower called Edelweiss, to remind you of our high mountains. Абе, ние не ще закриваме кантората тук. А ти? Ние ли ни оставаме последни? Тук е остава толкова ми хареса, че да ви дойде. The funniest lady drop in this she was rewarded by, yes, there is a newspaper which is called Tripolis, who was and because Marika Bertiga was so deep, she was awarded like the woman who go from the entire then get to this what do you call this Feleton. Much in detail. Yes, because sense of humor speaks of intellectual. Just to the conversation. When?
When Rossi is talking, nobody can take the floor. And better because he's not talking. Сега се лъки съм ти давам. Аз не искам да лъска, той ме прегръща. Така.